Всъщност паното на, и то е на блок Хантерла, така се казва блока, е първата ни инициатива, която е част от програмата за честването на 1300 годишната от победата на Хантерла над арабските нашественици през 718 година. И на правата на паното най-напред хронологично във времето цари на подготви населението за това, което предстои. Паното беше посрещнато много радушно от хората. Снимат го, радват му се, което е съвсем нормално, защото наистина е атрактивно и при дневна светлина, и при вечерно осветление. И след това вече голямата ни задача, по която в момента работим, е Общинския музей и площад Хан Тервал, който е около паметника на хана. Страшно много усилия вложихме в това да изберем правилната настилка за площадите, за площад Хан Тервал и за площад Стария дъб. Изключително много се притеснявахме от това да не изберем вариант технически, който да предизвиква много дефекти по направената настилка, защото знаете, че площадите са един много щекотлив обект. Да, Добрички го доказва. Не само Добрички, труден обект са площадите, защото наистина трябва да кажа, че в така недалечното минало, когато са се правили тези площади, материалите са били изключително здрави. Например, ние демонтирахме плочи, които са бетонови, изливани специално за нашия площад и с армировка. Въпреки всичко обаче, тези плочи, значи на места и двата центъра бяха много обрушени като повърхност на плочите. Имаше и пропадания по част от така по площите. И вече беше дошло времето за подмяна на тази настилка. Така че действително сега е времето. Има граждани, на които дори им е мъчно, че подменяме старата настилка, защото я намират за по-качествена, защото се плашат като нас от качеството на новата. Но за това пък избрахме естествен камък за настилката, защото камъка се нарича гнайс, използва се широко и от хората в частните обекти. Само че за площада избрахме такъв рязан гнайс, както се казва, т.е. с правилна форма като плод. И в момента се полага на двата центъра от този камък. Избрахме камък просто защото искаме да сме убедени в здравината на настилката. Трудно е от гледна точка и на това, че строителните фирми в нашия регион нямат особено голям опит с полагане на камък на големи площи. Обикновено по площадите се полагат бетонови павета, вибропресовани или клинкерни плочи, но ние се плашим от тези две настилки, защото бетоновите павета често се обрушват, а клинкерните плочи се напукват, това, което виждате в Добрич. Ако не е избрана правилната дебелина, изобщо правилния материал. И затова се спряхме на камък. Буквално се молим така на Бога да нямаме проблеми с този камък, защото наистина, както се казва, пътя към ада е послан с добри намерения, така че нашите намерения са изключително добри, дано наистина нещата да се получат така, че да нямаме проблеми с здравината на настилката на площадите. Датата 22 септември ще бъде ключовата в случая. Да. Трябва да ви кажа, че ние започнахме още миналата година да се готвим за този момент. И изключително настоятелни бяхме по отношение на искане на допълнително финансиране към Министерски съвет, защото Тервел, като един доброжански град, за него е характерно това, че площите са много големи. Значи ние имаме площади, които са на много-много голяма площ и са ситуирани на три нива. Площада всъщност е разчетена за град, който е много по-голям от Тервел като брой население, но пък затова площада ни е много хубав. В него има такива зелени площи, че той прилича в средното си ниво, буквално на парк, което много се харесва на гражданите, обаче за поддръжка от страна на общината е буквално адски трудно начинание, защото с зелените площи се справяме до някъде, нали, с помощта на работниците в озеленяване и на персонала, който имаме, но поддръжката на настилките е нещо непосилно, като смисъл, ако трябваше да го правим само със собствения си бюджет, просто нямаше да стигнем до никъде. И дори сега с външното финансиране ние сме подбрали ключови участъци от него. Площад Хан Тервал, площад
стария дъб, площада, който е пред сградата на общината, средното ниво, което са зелените площи, ще останат и към този момент на ремонтиране, т.е. те ще бъдат обект на текуща поддръжка само от наша страна. Дълно да дойде момент, в който така да има средства да се подмени цялата настилка на площада, но пак казвам, обемите са страхотни и непосилни за малка община.